Гайс, сега ще ви покажа как си оправих стаята през лятото. Тук оправях шкафчетата и сложих 2 платна и тази лампичка. Тук сложих още неща и така. Тук си направих едно кътче с плакатчета и неща. А това са ми любимите ютубъри Сандев и Стела. Това може би сте го виждали, но го довърших с нови 2 картини. Ето ги, ей двете. Бюрото, ето в това състояние. Преди малко си махах една плитка и тук са фибичките и ластиците. Стола ми се щупи, не знам как. И сега съм взела един такъв, колкото да сядам, и сложих тази много сладка възглавничка. Хора, гардеробите въобще не съм ги оправила, защото буквално, вижте, имам дрехи за зимата, дрехи за лятото. Чакайте, ето това буквално е за лятото. Полички, но съм на зимна и лятна вълна. А сега ще ви покажа нещо ново в моята стая, който никой не е виждал. Това е моят рафт. Тук съм си сложила абсолютно всички четчици, неща. Тук ми е щанда с Сол де Жанейро. Това всичко е на Сол де Жанейро. Така, отдолу са шнолки, имам и други, но не се побират. Така. Тук ми е класьора с грамотите. Това ми е за отцветяване. А отгоре е много сладко кътче. На мен това ми е любимото, с пушин. Много е сладко. 3 ми лабубута. Така. И 2 анимационни геройчета. Те, хора, в общи линии това бяха нещата, които подреждах това лято, купувах това лято и така. Хора, искам да ви кажа последна една смешка. Този шкаф, който ви показах, ми отне повече време на мен и на баща ми да го сглобим, отколкото да почистим цялата стая.